София. 19 часа и 38 минути. На телефон 112 е получен сигнал за помощ. Грубо нарушаване на обществения ред в известно столично заведение. Главен полицай Кирил Атанасов и полицай първа степен Димитър Николов поемат случая. Патрулът им се намира близо до клуба, от който е подаден сигналът. 150 на 20. Ури 20, слушам. Знаем ли колко са извършителите? Информация на свидетеля двама. Агресивни, въоръжени с хладно оръжие. Край. Кой е подал сигнала? Е подаден от Ивон Кривошиева, 22 годишна, родом от Ямбол, неосъждана, столнен управител в заведението. Край. Имаме ли информация за пострадали? Отсъства информация, свидетелката е напуснала заведението веднага след происшествието. Извършете проверка на място и докладвайте. Край. Прието 150 и потегляме. 4 минути до локация. Давай газ. Слава Богу, че дойдохте. Здравейте. Здравейте. Вие сте Ивон Кривошиева съм аз. Здравейте, вие подахте сигнала. Да. Какъв е точно случай? Долу е нещо страшно. Ще се избият. Не знам какво стана. Всичко беше наред. Колко човек са? Двама души, доста са здрави, хвърлят маси, чупят столове, бутилки, чаши, каквото... Пили ли са алкохол, пияни ли са или? Не, при нас не са пили никакъв алкохол. Никакъв алкохол и започнаха да чупат само? Да. Добре, охраната на заведението къде? Не са ли намеси нещо? Намесиха се, но просто не можах да ги заптят. Те бяха много разявени. Разбирам. Добре, успокойте се, всичко е наред. Сега ще погледнем какъв точно казуса. Имате ли лична карта във вас? Да. Колега, би ли проверил само момичето? 150 на 20. Дойдоха и почнаха. Слушам, здравейте. Намираме се на происшествието. За сега имаме информация само за двама нападатели, които чупат маси и столове вътре в заведението. Момичето, което подаде сигнала, Ивон Кривошил, е при нас. Всичко е наред. В безопасност е. Ще проверим какъв е точно казуса. Ето, изпращане на подкрепление. При вас ще бъдат на локация до 11 минути. Край. Разбрано. Колега? Добре, бихте ли им казал къде точно се намира? Добре. В дъното, по стълбите. Добре. Вземете лична карта, колегите идват до няколко минути и стойте тук, не се притеснявайте изобщо. Всичко ще бъде наред. Пиянските свади често са доста опасни. Участниците в конфликта могат да извадят оръжие и да застрашат живота или здравето на трети лица. Подкреплението за наряд 20 пристига в точния момент. Докато главен полицай Атанасов разяснява на колегите си ситуацията, напрежението в клуба ескалира и те нямат друг избор, освен да атакуват. Първата ни задача е да въдворим ред и по възможност никой да не пострада. 150 на 20. Имаме двама задържани с непотвърдена самоличност, тъй като нямат лични карти. Пострадалите са отведени нагоре към медицински екип, който чака. Как да процедираме напред? Прието 20 задържаните лица да бъдат отведени в районното управление за изясняване на самоличността. Вие съберете допълнителна информация по случая на място. Край. Прието. Така. Няма лични карти. Колега, аз ще ги наблюдавам. Би ли довел свидетелката, за да разпитаме? По-спокойно, по-спокойно. Искам следите и двамата да не мърдате изобщо. По-спокойно. Сега ще разберем какъв точно случая, защо сте тука и каква ви е целта. Здравейте, колега. Може да ми разкажете още веднъж. Лицата седнаха в заведението и какво се случи? Не се притеснявайте, задържани са. Не седнаха, те направо с влизането. Започнаха веднага да чупят, да блъскат, хвърляха, бутаха масите. Разбирам. Някаква употреба на алкохол, нещо закачаха ли с персонала, с клиенти на заведението? При получаване на сигнала решихме, че става въпрос за пиянско сбиване. Но огледа показа, че лицата не са употребили нито наркотични вещества, нито алкохол.
За сега мотива е неясен. Собственика на заведението къде е? Няма го днес с хората. Синът му има рожден ден. Добре, разбрах. Дайте ми 3 имена на собственика на заведението и неговия телефон. Напишете ги на лист и ми ги донесете. Благодаря ви. Не се обажай. Гледай долу. Така, каква вече целта? Защо сте тук и защо изчупихте заведението? Ние се забавляваме. Забавление, страхотно забавление. Сега ще ви заведем в районното. Колега, дигаме ги. Не мърдай. Не се дърпай. Леко стъпвам, качеството не мърдай. Не се дърпай. Какво става тук, бе? Не се дърпай. Какво се случва? Вие кой сте? Собственик съм аз, Савов. Собственика. Добре, изчакайте тук. Колега. Дай до стената. Бързо до стената. Не се дърпай. Краката назад. Разтвори краката. Какво се случва? Разтвори краката. Какво става? Ще ми обясни ли някой? Тук сме посигнали за хулиганство. Тези 2 лица са нанесли щети във вашето заведение. Ранихте 2 човека от вашия персонал. Така че сега ще бъдат отведени в районното за изясняване на случая. Не, няма ги отвеждате, аз няма повдигам никакви обвинения. Но нищо не е станало, кой знае какво. Как така няма да повдигате? Застраховано, застраховано. Гледай надолу! Нищо, айде, момчета сте се пинали малко, повеселили са се, редовно се случва. Ние имаме друга информация. Те са трезвени, не са употребили алкохол. Директно са дошли в заведението и са започнали да чупат. Вашия салонен управител така ни обясни. Кой тя ли ви подаде сигнал? Ивон ми подаде сигнал. Ивон, ти ли подаде сигнал? Ивон, ела бе, ела. Ти ли се обади? Да. Ти се обади. Колко пъти съм ти казвал да ми се обаждаш първо на мен? Знаеш какви проблеми мога да ми направиш, По-спокойно, върти се назад. По-спокойно. Чакай бе, какво става са мен, нали ще ме По-спокойно, арестуват? върти се назад. Няма да те арестуваме, Ти по-спокойно. си уволнен, арестава и заминавай. Аре, не си повече на работа. Няма Савов, няма Малов, айде. По-спокойно, не си го изкарвайте на нея, тя не е виновна. Изчезвай, ти казвам. Изчезвай и повече да не съм те видял. Вие познавате ли тия 2 лица? Къде ще ги познавам? Я се обърни. Бързото и безпричинно уволнение на служителката събуждат съмнение от 2 полицаи. За тях е повече от очевидно, че собственикът се опитва да скрие нещо. Вие познавате ли тия 2 лица? Не знам, не ги познавам. Въобще не... Сигурен сте това нещо? Убеден съм. Поведението на собственика е откровенно подозрително. По всичко личи, че има информация, която се опитва да скрие от нас. Аре, ако обичате да приключваме вече, защото гледай какво е тук. Трябва да викам чистачки, да се чисти. Останете тук на место. да се Има още оправя. някакво въпрос към вас. Колега, отвежда ми към патрулката. Останете на место. Давай нагоре, давай. Наказанието при подобно хулиганство е лишаване от свобода до 2 години или пробация, а при случилата се ситуация с съпротива до 5 години затвор. Ситуацията е овладяна и нарушителите са задържани. Но за главен полицай Атанасов акцията не е приключила. След като 2 с полицай Николов отвеждат задържаните, полицай Атанасов решава да проведе по-сериозно събеседване със собственика на заведението. Господин Савов, успяхте ли да се успокоите малко? Създало се напрежение. Няма проблем. Добре, аз имам още няколко въпроса и... Давай, казвай се. Аз съм полицай с голям опит. Няма да ви лъжа, тази ситуация ми е до болка позната. Срещал съм я и знам за какво става въпрос. Има ли някой, който ви желае злото? Кажете ми просто. Няма, само приятели имам. Само приятели. Няма. Никой до сега нито ме е заплашвал, нито ме е рекетирал. Нищо. Не познавате тези 2 лица, които ги задържахме, за първи път ги виждате? Въобще не ги познавам. Аз за първи път ги виждам. Може да съм ги виждал някой път тук в заведението, но няма причина. Нали знаете, че следващия път може да бъде по-лошо? Следващия път, ако закъснееме, сигнал може да бъде подаден по-късно, може да бъде още по-зле. Може да бъдете вие в заведението, вие да пострадате, някой от персонала ви. Заплашвате ли ме? Какво? Не, аз не съм в ролята да заплашваш. Аз съм в ролята на човек, който ви пази. Разбрах, че днеска сина ви има рожден ден. Представете си, че сина ви беше тук и той беше пострадал. Нямам представа. Добре, в такъв случай аз нямам повече какво да питам и отивам към районното да вода 2 задържани. Съжалявам много. Желая ви лека вечер. Добре, ако ви познавам, какво? Ако ви познавате, може да ни помогнете. Дайте ми някаква информация. Откъде да започнем? Имате ли представа кой може да е? Имам. Тия са мутрите на един бивш мой съдружник. Така. Това много гадно
Имате някакви пререкания с него? Имахме на време този бизнес. Бачкахме заедно, всичко беше наред, окей. Обаче сега се опитва да ме рекетира, иска да ми вземе бизнеса с заведенията и ги праща постоянно тия мутри. Тормози ме мене, семейството. Обажда се, тормози ме, праща ги за трети път. Разбирам, но за да ви помогна в случая, това, което ми го казахте като информация, трябва да го повторите пред колега следовател. Разбирате ли? Само тогава ние може да ви помогнем. Той е ненормален. Вземете правилното решение. Вземете просто правилното решение, защото наистина следващия път може да бъде много по-зле. Аз ви желая лека вечер и един съвет от мен, ако позволите, върнете момичето на работа, което уволнихте. То ви спаси бизнеса. Лека вечер ви желая. Добре, всичко добро. Извършителите на погрома в нощния клуб са осъдени на 3 години лишаване от свобода, тъй като съдът определя действията им като опасен рецидив. След ключовите показания на собственика е задържан и поръчителят на акцията, който в момента е разследван за рекет и организиране на престъпна група. Следвайки съвета на полицая Танасов, собственикът на заведението решава да върне своята служителка обратно на работа. Най-голям брой от тежките престъпления стават в заведения или пред заведения, в които се сервира алкохол. В случай на забелязано нарушение, моля сигнализирайте на телефон 112.